Здравейте хора! Това ми е кандидатурата за Private сервера. Казва се Steelcraft. И утре или други ден ще кача на Skyblock и да ви покажа, завърших фермата за дърва и ще ви покажа, направих още апдейти и ще ви покажа, може и на Minigames да кача. Така че утре ще има клипове, но още днес даже ще кача кандидатурата и ще се надявам да ме приемат. Направил съм една къща с басейн. Нищо особено, просто пробвах се, пък той си решава, онъра си решава дали ще ме приеме. Това е басейна с голям чадър, само че пейките бяха от ето такова дърво. И така става, защото тук отдолу има redstone блок и redstone ламп. Като стане вечер и отдолу тук има redstone лампи. Тук избрах такива врати, защото е повече такова дърво, ето. Е такива. Тук също има такова. Ресално. Един enchanting table, тук някакви легла. Тук нямах място да ги направя отгоре и просто реших да ги направя отдолу. Само че ето тук ще направя така. Тук беше страшно тъмно, защото не сложих прозорци, защото не искам навсякъде да има прозорци. И сложих redstone ламп. Имаше един бъг, но на 1.8 се го махнали. Като сложиш ето такова. Такова и като сложиш мап и то става като голямо и покрива целия блок. И не се вижда блока и така ми беше идеята, само че не стана. Тук глави, тук са ми броните. Брони, айрани, най-здравите. Отгоре някакви книги. И там мисля, че това за смисъл за survival къщичка. Поне не се сещам друго. Тук оръжия. Басейн за развлечение. Тук нещо като червен килим, да, влизам. Ето и отвън къщата. Надявам се да ти хареса. Ето. Ето. Това е кандидатурата. Ето го пак басейна. Тук намерих вилидж. Да. Имам някои сгради там, те са навътре. Така че, това общо взето ми е кандидатурата. Надявам се да ме приемат. Аз ще оцелявам с Dragon BG, така че да знаеш, ако е възможно да е, не знам дали позволяваш да оцеляваме по двойки. Но просто аз се опитвам да се кандидатирам, защото ако мога да оцелявам с него и затова. Така че, надявам се да ме приемеш. Впрочем, ето тук в пекарната има много яки работи. Сега ще ти покажа. В смисъл, това ако оцеляваш тук и го намериш това село, ще е доста добре, защото лаги ми само на синглплеер, да знаеш. Като влезна в сървър не ми лаги, ама просто компютъра ми не е толкова добър и на синглплеер просто много ми лаги. Ето гледай какви неща има в честа. 3 диаманта, 3 obsidian, iron chestplate и 4 ябълки. В смисъл, това е доста добре, защото в повечето случаи има морков и такива. И пак ето е къщата. Ето. И аз съм The Pro Master BG. Благодаря, че ме гледаш. Да ме приемеш, защото да пробвам в този сервер. BGB. И това беше от мен. Абонирай се, ако искаш и чао. Да ме приемеш.